Здравейте на всички от YouTube с Роман 369 и играем в един сервер, който аз съм с джетпак и жонглер оръжие. Добре, значи тук някой уби някой. Ко стана, бе? Нищо. Нищо не е. Yes. Добре, тук килим някакви зомби. На! Убих някой. Ти с какво си? Бе, кое е? Гледай го той гадното мръсното зомби, бе! Гледай го гадното му мръсно зомби. Добре, нормално се отвори за малко, не знам защо. Но ние продължаваме. Аре, бегайте от тука, бе! Yes! Продължаваме! М292, М99. 9? 5. А, не. М299. 6. Така. Това нещо мисля, че има по-големи поражения от принципно. М299. 6. Yeah. М299. Така, моите уважения. Вау, това е яко. Това е горелка, дами и господа, джетпак горелка. Добре. Ох. Защо да съм в зомби? А не в човече. Ауче. Кой има така? Тъп. Много тъп. Аре да ги убивам и те да мрат, да може да почва новия world. Да, той почна. Така. Мобе 9, мобе. Мобе 9. 7. Какво стана, бе? О, да, бе! Той е М99.
О, молодец, 9, 6, апка. Само това ли? 0, 2, 9, 7. А, така. Вижте го това карното. Просто зомби, бе. Мразя ги зомбитата. Мразя ги от все сърце. Мразя ги от цялото си сърце. От цялото. Опасното. Не знам защо ма Хрис не ми звъни. Явно нещо е така. Сега само ще видим.